Тук ме призовават да ви събера с Бербатов или Бой Михайлов. Вие на конгреса си говорите. Няма как студио да... Най-вероятно. Аз не съм бегал никога, нали? Аз не съм бегал никога, нали? Не. Това винаги съм ти го признавал. Да. Дори наши имаше предвиждания, че може днеска да не дойдеш в студиото. Знаеш ли да се притесняваме и се страхувам? Значи да се притесняваш. На кой каквото има съм го казал. Искаш ли да чуеме някакъв отговор? Имаме на телефона човек. Знаеш ли да се притесняваме и се страхувам? Значи да се притесняваш. На кой каквото има съм го казал. Искаш ли да чуеме някакъв отговор? Имаме на телефона човек. Казвам. Ама те от участниците в... Не, въобще не съм дошъл за това. Аз съм, ето, толерантен. Аз съм се съкачил на колата, изхарчал съм 20 лева бензин да дойда до тук. Затова не искам да чувам никой. Така. Сега имам това. Георги Градев е на телефона. Ама няма какво да отговарям сега. Нещо. Аз разчитам на човек, който юридически, нали, може да... Ама нямам какво, да ставаме се тръгваме веднага. Аз с него в спор сме влизали. Не съм дошъл при Георги Градев. Аз, ако... той не е тук в студиото. Той на телефона, няма какво да го... Значи трябва да дадем думата. Това... Когато той дойде тук и аз се обадя тогава. Аз не съм го правил за това, че не го приемам това нещо. Загубихме колко време, понеже ги казвам нещата подредени, да стане ясно на другите, те всяват само... Е така, такъв... както ви обясни, ето аз без да съм юрист, не разбирам. Е, как да ги разбереш, защото не ти се иска. А, не ми се иска. По същия начин и те са добрите съветници. Да излезе Георги Градев да обясни, чак че го изпоменах. Еми ето да обясни. Ма какво има да обясня? Аз не съм дошъл пред теб, той да ми обяснява. Да излезе Георги Градев да обясни, чак че го изпоменах. Еми ето да обясни. Ма какво има да обяснява? Аз не съм дошъл пред теб, той да ми обяснява. По журналистическите стандарти трябва да чуем и другата страна. Искам за една минута да чуем... Знаеш ли да се притесняваме и се страхувам? Значи да се притесняваш. На кой каквото има съм го казал. По журналистическите стандарти трябва да чуем и другата страна. Искам за една минута да чуем Георги Градев. Ма не искам, бе, човек. Защо да го слушам? Господин Градев, аз все пак ще рискувам да ви дам думата за една минута. Слушам ви. Да, чувам се. Да. Айде, чао. Добре. Глупости сега. Разбираме, че господин Лечко си тръгна. Ами... Излизам от това. Кажи бързо, докато още те чува. Айде, чао. Айде, чао. Националният отбор е катастрофа. Добре. Айде, чао. Айде, чао.